Здравейте, пичове, тук съм на една рекичка тук до моето село. Разбрах, че имало кефали и пастъри. Може да се види отзаде малко или ако не се, след малко ще ви я покажа. Да имам фана нещо, аз видях тук някакви кефалчета, може да имам успех. Тук може да има някой кефал в течението. Не успях да видя. Мятаме пак. Най-вероятно може да има там. Пък ще видим. Сега съм на една блесничка. Мале! Направо ме яд, че ги изплаших. Имаше огромен кефал. Беше поне 20-25 см. Удари. Цял пасаж. Аре, фани се. Не можа да се фане. Мисля, че там ще има. Само да се опитам да метна, да не закача дървото. Може и там да има. Да. Следеше ми едно кефалче. Баш това не исках да става. Гони. Ай, фани се. Удари. Удари го. Даже това се видя на камерата май. Сложих тук що едно CC38. Скъсах си клатушката Ярито. И с воблера дали ще стане нещо. А баш този цвят ми е любим. Та си спочнаха и много рибите, аз много близко отидох на там. Ето и те минават пред мен. Ей, да бях с кастинговия, такъм ще да мятам по-лесно отдолу. Мисля, че във вира е там. Ако има, ще са големи, нали? Предполагам. Ама е малко и тъпо мятането на там. Точно под едно дърво. Да. Айси, че така ще стане. Бях убеден. Ако си е леко. Фанс! Ей, къде се закачи? Айде. Да, ще трябва хол на там. Той си откачи от воблера. Май. Сложих клатушка, защото просто не ми се късат воблери. Вече скъсах някакво воблера. Това с рибата, тя ще се откачи. А пък воблера си остане там. Така че няма какво да направя. Интересна тази клатушка. Фанст. Ей, как се откачи, бе. Хвани се, бе.
Ара, удари. Оп, пак. Хора, много се радвам. Фанах си второто кефалче. Пак е такова спортно, ама много кеф. Малко много гадно си наши устата, ама предполагам ще се оправи. Тук ще сложих това цеце. Ето е пак като някакво бръмбърче. Защото се фанаха някои риби на онова другото. И да не вземат нещо да се прецака в този, защото са много добри. Слагам тук един друг цвят на CC38. Бях буквално същия цвят гасеница в градината днеска на село. Идеята ми е да метна направо е там, където има едно леко бързайче. Ей, върни се, бе. Еми, пичове, ще си хора. Понеже минах всички вирове, повечето са обрасли, спаднали дървета, въобще не става за риболов. Фанах някакви риби, не знам колко съм заснел. После ще видим, може да е някакво късоклипче, иначе вижте, аз съм буфан с нещото. И да, айде.